Пристигнах в Куала Лумпур, това е хотелът ми, за първи път съм в Малайзия, просто исках да отметна страната, като следваща, в която съм била. Аз имам такава мечта до края на живота си да бъда във всички държави. Това е гледката от хотела ми, който съм взела през Booking. На 40-тият етаж се намираме, виждате, че има много небостъргачи. 104 лева на вечер е цената и се намираме много на центъра, буквално точно до Twin Towers, до колите близнаци на 4 минутки пеша, така че локацията е страхотна. Така изглежда спалнята. Тя по-скоро е персон и половина, обаче не е прекалено голяма. Има си кухня, ето я, няма пералня обаче. И това е банята. Ще можете да видите днес до края на деня, може би най-късно до 8 часа вечерта, новия влог, в който ви разказвам за пътуването ми, тъй като така или иначе трябваше да се махна от Бали, защото моята виза за 30 дни изтичаше и аз не си я бях подновила за още 30, трябваше да изляза от държавата и да вляза. Билетите от Бали до Куала Лумпур бяха, мисля, че 360 лева отиване и връщане. И искам да ви кажа, че за Малайзия специално хората споделят следното. Или много ти харесва, или изобщо не ти харесва и не искаш да повториш. Всички мои приятели не са очаровани и близки от Малайзия, нали, видяли се един път и не искат да се връщат, не им е топ дестинация, казват или че не им е допаднало толкова много, или че няма нищо интересно. Аз те първо предстои да видя как ще разсъждавам, но честно казано мисля, че също няма да ми е любима дестинация за посещаване постоянно. За тези от вас, които не знаят, Сингапур преди е бил част от държавата Малайзия, като след това се отделя като самостоятелен град, държава, затова много се приличат по някои неща, като например ето тези небостъргачи и други белези, но може би ще ги обсъдим във видеото ми в YouTube. Десислава Стоянова, последвайте ме там, по принцип качвам всеки ден влогове.